инициативата да, да се събереме областния управител, заместник областния управител и народните представители от нашия многомандатен район беше моя и единствено с цел подобряване на комуникацията и най-вече да насочим общи усилия за справяне с проблемите на областта, които не са малко. Основен акцент на, на срещата беше да се продължат проектите главно ГКПП, Родозем, работата по срутището на Тикале или така свлачището, дали различните институции различно го определят, както и по всички останали проекти, свързани с достъпната инфраструктура, която в област Смолян не е на задоволително ниво. Един наистина положителен факт, който трябва да бъде отчетен, това, че депутатите от всички политически сили от региона, в пълен състав и четиримата депутати, има диалог и то диалог полза на това Смолянския регион да има бъдеще и да се решават проблемите, които са наистина много. И се радвам на това, че всичките четирима депутати се отзоваха на тази среща. Това показва и уважението им към региона, към областния управител, към областната администрация и държавата на място. Показва и желание за работа и то обща работа, която ни предстои. Благодаря се пак на областния управител, защото това беше наложителна среща, която трябваше да седем на една маса и си говорим на малки имена, да е една приказка, да може да видим кой къде може да помага. С колегите обсъдихме абсолютно всички теми. Започнахме от инфраструктурата, защото е много наболял проблем, такъв, който не сме решили една броя години, такъв, който в момента, знаете, в събота има протест на срутището. И са проблеми, които дразнят абсолютно всички нас за това, че не са решени. Всички се обединихме за това, че всеки ще направи каквото може за това, както казва господин Съдъков, да работим концентрирано в една посока. Няма никакъв смисъл всеки от нас да ходи по-отделно при министъра на регионалното развитие, затова ще направим в момента опит да отидем всички заедно и кажем това са най-спешните проблеми. След това ще кажем, обаче освен най-спешните, има и много важно, на които ние държим. Това, към което вие реферирате за антикризисни мерки, обсъдихме и това, знаем, че много наясно сме с проблемите, знаем, че имаме нужда от нови работни места, от по-добре платени работни места, от нов вид работни места, които да връщат младите. Наясно сме с проблема за обезлюдяването. Коментирани са тези теми. Нека не ви даваме решение сега, тъй като, както казах колегите, са обект на следваща среща. Малко да влезнем в детайл, вече говорим за, и за законодателни предложения, които могат да решат проблема. Но може да има и по-бърз начин. Ако намерим по-бърз, по-бързи ще работим.